Дойде време да ви представим официално и нашето ново лого, нашия нов бранд. PB Лични финанси от Пощенска банка. Изключително много държим на нашите основни ценности. Това са бързина, точност, гъвкавост, опит. И сега искам да ви представя посланника на този нов бранд. Това е един шампион, който има качества, които са много близки до тези качества, на които, както казахме, страшно много държим. Бързина, гъвкавост, точност, опит. Шампионско. Дами и господа, искам официално да ви представя мистер Григор Димитров. Да пожелаем успех на Григор и да повторим пак, че свързват ни ключови неща, но най-вече менталитета на победители и менталитета на хора, които искат да вървят напред и нагоре. Говорейки за изкуствен интелект, всъщност говорим за много аспекти, които ще претърпят така сериозна промяна и които вече степ бай степ се променят през годините за всяка една индустрия. И за финансовата, и за всяка друга ритейл индустрия на пазара. Прогнозирането на поведението на клиентите не е нещо ново. Но в крайна сметка ние можем да прогнозираме само и единствено, ако имаме достатъчно данни за клиентите ни и анализираме с изключителна точност в правилния момент какво най-вероятно ще докосне този конкретен клиент. И докато в годините, защото отпреди повече от 7 години се говори за machine learning, predictive analytics и по-базови варианти на така наречен изкуствен интелект, сега хоризонтите, които се откриват, особено след ChatGPT, така истерията, която предполагам всеки един от вас следи и е запознат, са съвсем различни. И ако прогнозираме много по-точно, много по-бързо поведението на клиентите, комуникираме много по-добре, персонализирано за всеки един от нас, от вас, конкретно предложение в правилния момент, то това неминуемо ще доведе до повишаване на лоялността и съответно повече продажби, ако сме в бизнеса с продажби. Разбира се, изкуственият интелект помага също така за автоматизиране на много рутинни задачи, които до момента са изисквали или човешка намеса, или много базово са били автоматизирани и ни помага и ще ни помага все повече в подобряване значително на ефективността от край до край на всяка една верига на доставки, веригата, която в крайна сметка генерира стойността за една компания и за един клиент. Нашата цел винаги е била, независимо дали говорим за крайни клиенти или партньори, да изграждаме дълготрайни отношения, да бъдем много близко до вас, да взимаме вашата обратна връзка и да предизвикваме себе си да бъдем още по-добри. Това, слава Богу, дава резултат в изключително високата оценка, която клиентите имат за нас и в все по-доброто клиентско изживяване, което сме се старали да предоставим. Тъй като обичаме цифрите да говорят сами за себе си, бих казала, че в една динамична бизнес година ние продължаваме да спазваме нашия ангажимент. А нашия ангажимент по отношение на един от основополагащи продукти, които ние предлагаме, стока на изплащане, е тя да се случва толкова лесно, колкото плащане. Защото само тогава клиентите ще предпочитат PB Лични финанси, само тогава вие също ще продължите да ни избирате. Имаме правилните цифри в тази насока. Времето за кандидатстване в бизнеса с партньори е по-малко от 5 минути, а 91% от всички заявки, независимо от канала, в който са постигнати, получават инстантен отговор. Написали сме по-малко от минута, но всъщност е по-малко от 20 секунди. Така че бих казала толкова лесно, колкото плащане. Естествено, това опосредява от
от личното време за финансиране, което е средно час и половина. Тоест пътуването за един кредит не е пътуване, то е моментно изживяване и ние искаме да сме достатъчно добри, така че да подкрепим следващи покупки и повече използване на вашите продукти, а нашата мисия е да бъдем възможно най-адаптивни и чрез опита, който имаме, да предоставим безупречни процеси.